Студио 3, предиобедния блок на канал 3, продължава и в днешния петък, 12-ти ден на месец септември. Аз съм Даниел Михайлов, тук до 12. След 11.30 ще се включим на живо от пресконференцията на старши треньора на Славия Иван Колев. Тя започва в този час на стадион Славия. Повода е предстоящото гостуване на Левски от 8-я кръг на група в неделя от 20 часа и 15 минути на Герена. Сега към неприятната тема от вчерашния ден. На пресконференция главна дирекция охранителна полиция представи мерките за безопасност на децата на първи учебен ден. В момента тече акцията «Децата тръгват на училище», а 14 септември е обявен за ден на превенцията. Дано да има някакви реални резултати от това. На 15 септември охраната ще бъде засилена, ще се подпомага пресичането на възлови кръстовища и булеварди. По темата пък с поредния тежък инцидент, при който момиченце на една година загуби живота си, гост в Студио 3 беше експерта по пътна безопасност Алекси Стратиев. От началото на годината 15 деца са загинали като пътници в моторно превозно средство. Три деца са намерили смъртта си като водачи на МПС-та, а две деца като пешеходци. От пътна полиция са на мнение, че превенцията трябва да се осъществява най-вече от родителите. На детето трябва да се покаже и на ученика. Ако той в началния курс, трябва да се покаже безопасния път до училище. Препоръчително е, ако е възможно, по-възрастен човек, поне в първите дни, специално за първокласниците, трябва да децата да бъдат водени до училището. На по-големите да се обърне внимание за правилно пресичане, за опасностите, които ги дебнат от автомобилите, тъй като малко или много, доста често учениците в по-горните класове пренебрегват опасностите на пътя и пресичат некъдето трябва. На следващото място в самото учебно заведение трябва да се предприемат мерки от училищата за недопускане на неправомерни действия от други лица и присъствие на други лица в училищата. И моят съвет към учениците е при всяка една ситуация, която им се стори съмнителна, нека да потърсят някой учител, охраната на училището. Всяко едно училище има охрана. Повечето училища има видеонаблюдение, така че да не се доверяват на непознати хора. Да спазват учебните часове, така че да бъдат под надзора на учителите и така че в това време е осигурена тяхната сигурност на практика. Какво е състоянието на пътната маркировка, сигнализацията, въобще пътните знаци, добро, задоволително или лошо? Кое всъщност е правилно? Трудно би могло да се прави оценка. Разбира се, огледани са районите около училищата. В първия учебен ден ще има полицейско присъствие засилено, както за осигуряване на обществения ред, за недопускане на нарушения в и в района на училищата, така и за регулиране и подпомагане на движението от и към училищата. Но все пак апелирам да се спазват правилата, по възможност да не се пускат децата, особено от малките класове, самостоятелно да се придвижват до училище. Изнесохте една тревожна статистика, 20 деца са загинали по пътя. 20 деца, това е от началото на годината до 8 месец, 20 деца са загубили живота си, но пак ще подчертая, 15 от тях са били пътници в автомобили. Това означава, че водачът е носил отговорност за тяхната сигурност. Много е важно децата да бъдат превозвани правилно с детски столчета, когато това е предвидено по закон. Водача, който управлява автомобила, да бъде изключително внимателен и да спазва правилата за движение и с повишено внимание към всяка една ситуация, тъй като носи отговорност не само за превозното средство, а и децата, които превозва. 15 са загиналите като пътници и деца. Три деца са загинали като водачи на превозни средства. Обичайно това са деца, които са получили мотопеди от родителите си, съзнанието или без, но пак отговорността е на родителите и са попаднали в неприятна ситуация. Предупредителните знаци в София ни казват, че трябва да бъдем особено внимателни, защото тук пресичат нашите деца. Според теб има ли достатъчно пътна маркировка и сигнализация за първият учебен ден? Не. А ти как пресичаш, като се движиш така по улицата? Ами, оглеждам се. Да, това е важно. Родителите осъществяват ли превенция и запознават ли децата с безопасността? Не. Макар че аз, моите деца са ми обяснили, знаят, но ми прави впечатление, че не. Едно време имаше в училището
специални уроци преподаваха. Ако помните, сега вече няма такова нещо. В училище имаме такъв предмет, имаме такъв час. Казва се на часът на класа. В смисъл, в този час обсъждаме всичко, което ни интересува, нали, като класа, и госпожата ни обяснява всичко за пътните знаци. Аз съм ходил из Европа и трябва да ви кажа съвсем сериозно, че кръговото движение навсякъде е най-добро. С пешеходна пътека влизаш, излизаш колата, няма чакане, няма нареждане, няма да се да губиш време. Така че... Кажете сега, децата като ходят на училище, достатъчно обезуп... На детска. На детска съм. А тя как е, предполагам, ходи на училище? Тя е в Ямбол. Как е при училище, така чувстваш ли се спокойно като ходиш на училище? Особено коли? Аз не пресичам. Специален предмет учат безопасност на движение. Какво учите в този предмет? Тя ни кажи. Еми, за пътните знаци, да ги знаем кое какво е. Като пресичаш на пешеходна пътека, тичаш ли? Не. А правят ли ти път водачите, като минаваш на пешеход? Някога. Иначе понякога не 5 минути чакам някой да даде път. Аз като бях малък, първото правило, което ми казаха, е когато минавам на пешеходна пътека, да не тичам. Аз тичам, когато ме е много страх. Тичам, за да мина по-бързо. И също така маркировката, тази с колелата, която е за колелата да минават, тя се е заличила на онази пешеходна пътека и колоездачите минават по пешеходната пътека, за която е за хора без велосипеди. Ето виждате за какво нещо става на въпрос, уважаеми зрители. Човек, който живее явно в съответната кооперация, минава по велоалеята с автомобила си, докато взимаме интервю. На 15 септември ще има засилено полицейско присъствие, както за обществения ред и сигурност, така и за регулиране на движението по пътя. И въпреки затегнатите мерки за пътна безопасност, инциденти се случват. Информирахме ви и в новините за изключително неприятният инцидент от тази сутрин. Момиченце на една година загина на място при катастрофа в село Крушовец. Лек автомобил излезе извън платното за движение и блъсна детската количка, в която се е намирала детето. Още за инцидента от нашите кореспонденти в Бургас. По едно време чух, че се блъсна колата. Излязах и я видях под колата. Едни момчета там от строежа, те са ми братовчери. И викат, какво стоиш, ела да вдигнем, викат, колата. Ще ходите. Да можем, да можем да измъкнем детето. При самия удар слязахме и намерихме майката пред колата, си тръскаше главата на земята, си блъскаше главата. И търсихме детенцето отстрани и насам натам няма го, защото тя вика, детето ми няма го, детето. И погледнах под колата и го видяхме там. В 6 излязох от къщи, беше живо здраво детето. До 9. Когато става това убийство, за мен е убийство. Тук нататък дело. Съд до дупка. Ако не го съди държавата, аз със сигурност. Но, тъй като е служебно лице, държавата ще го съди. Бяхме до него, лъхаше. Лъхаше се на алкохол, човек. Бяхме до него. Тук даже и ни полицаи му взимаха мляка, такова на тоя да пие. Явно не е било в трезвено състоянието от човека. За мен е това. Да може един, някой от колегите му да му кара мляка, да мога да пие, да мога да разрежда това нещо, да скриват алкохола. За мен е, не знам. Даже и не знам кой ще го прати него. Явно е заспал на болана. Алкохола има. Така че, каквото и да говорим, както и да говорим, детето се замина. Това е едно крайно нарушение на закона, което, за съжаление, е довело до огромни неправими последици. Смъртта на едно съвсем малко дете. При тези обстоятелства, пресичане на линия, навлизане в насрещната лента за движение, зачитане на правата на пешеходците в населено място, е крайният случай на нарушение на закона, който наистина заслужава много тежко наказание. Мои гости в студиото са Алексей Стратиев, експерт по пътна безопасност, и нашият репортер Димитър Патарински, с който ще разговаряме по темата. Здравейте и добре дошли. Здравейте, добре дошли.
Как си обяснявате това? Затягат се мерките за пътна безопасност и въпреки това инциденти се случват и все по-често с деца. Изключителна трагедия е този случай. Не бих казал все по-често с деца, защото колегата, който говори преди малко, комисар Антонов, каза, че те са намаляли сравнено с миналата година. Но дори един такъв случай има изключително голяма трагедия. За съжаление, просто да кажа две думи малко по-стърни от този неприятен инцидент. Вчера стоя на светофар и възрастна двойка тръгва да пресича на червено. Жената дърпа мъжа, вика, чакай, свети червено, мъжа вика, не, това е България, вика, и си продължиха. Така че и този инцидент по някакъв начин подсказва, че това е България, след като някой по този начин е взел човешки живот. Как си обясняваме това? Небрежност, невнимателност, незачитане на правилата за движение? Защо се стига до такива инциденти? При всички случаи незачитане на правилата в държавата, не бих казал правилата за движение, защото освен правилата за движение има и хиляди други правила, които по същия начин се нарушават. Това е едно неуважение към закон и оттам неуважение към държавата, защото държавата се гради на базата на тези закони. Пак казвам, изключително трагичен инцидент. Съболезнования всички ще отправят, за съжаление детето го няма. Но това, което много пъти говорим и напомняме и припомняме на хората, е да спазват правилата. Толкова елементарно нещо и толкова спокойствие би гарантирало това да се спазват правилата. Дали е било с превишена скорост, дали е било несъобразена скорост, дали е имало хора и така нататък, това ще го решат разследващите органи и съда. Но при всички случаи има нарушение на правилата, за да се стигне до този инцидент. Имаме зрител на телефона, нека да го чуем. Здравейте. Ало, здравейте. Аз съм шофьор от 30 години. Приходил съм целия свят, Европа, Азия и Африка, там в Америка, Южа и Севера не съм ходил. Нагледал съм се всеки случки, но смисъл, че единственото нещо, което е най-важното за шофьорската професия, това е скоростта. Всичко зависи от скоростта, кой как управлява моторното превозно средство. А пък друго, което бих могъл да дам съвет на всичките колеги, не само, нали, че са най-големи шофьори и така нататък. Преди да излезат от къщи или преди да влезат в своето моторно превозно средство, било то камион, автобус, лек автомобил и т.н., нека да се прекръстат. След като се прекръстат, тогава да влезат, защото няма гаранция абсолютно за никого в този свят, на тази земя. Никакъв шофьор, никакъв не може да се опази от... Всъщност да дърпа дявол за опашката и той да се посигнал и да казва, аз съм по-велик от тебе. Няма такова нещо сега измислено от... Добре, благодарим ви за обаждането. Митко, ти днес бе на пресконференция на Главна дирекция охранителна полиция. Тече и кампания «Децата тръгват на училище». Какво още стана ясно на тази пресконференция? Това, което Криси си мислех, докато влизам в студиото, че днес от Главна дирекция охранителна полиция изнесоха данни, разбира се, черна статистика, че 20 деца от началото на годината са намерили смъртта на пътя. Неспокойно можем да кажем, че вече 21 са децата, които са намерили смъртта на пътя. Това, което ми прави впечатление, е, че една част от децата са загинали при пътно-транспортни произшествия, като са били, по-скоро са били в превозното средство, и за тях отговорност носят родителите им или водачът на моторното превозно средство. Другите деца, които са загинали, всъщност са деца, които по време на ваканцията или по време на почивните дни са се качвали на моторни превозни средства, мотопеди или мотоциклети, които всъщност са пак по някаква стечение на обстоятелствата са отговорност на своите родители. Разбира се, има го и този популярен случай с... деца най-вече в по-горните класове, 12-ти клас, когато отиват на училище с автомобили на родители, без да имат съответното свидетелство за управление на моторно превозно средство. И другата вид смърт, която застига децата по пътя, е когато пресичат дори на пешеходна пътека, несъобразена скорост, водач, който не може да намали и така. Нататък въобще такава е статистиката. Разбира се, както каза и ти в анонса си, има превенция. Опитват се всячески така да въведат правила за безопасност на движението, които всички да спазват, които всички да както се казва, да успеят да участват като участници в движението, така че да не затрудняват и шофьорите и
съответно шофьорите да не влизат в конфликт с пешеходците. Още едни неща, които всички знаем, но може би в забързаното си ежедневие пропускаме и понякога се стига точно до такива фатални инциденти. Тук може би и събеседника, който е в студиото, може най-добре да коментира случаят от Бургас, защото той е всъщност най-пресен. Тук обаче имаме един много така драстичен пример, че става въпрос за човек облечен във власт, който всъщност нарушава закона, но все пак той е човек, нали, не е бил на служба, но може би вие да кажете повече. Не, споделям това, че тогава, когато човек е с униформа или човек облечен във власт, действително той трябва да дава пример за останалите участници в движението. И това е едно морално призвание негово, което всеки един колега би трябвало да го спазва и да го има в предвид. Но, както и вие казахте, въпреки всичко, въпреки това, че се говори, че има превенция, че контрола все повече се затяга в последно време, се случват и такива неща, които по никакъв начин не бива да бъдат толерирани и по-скоро би трябвало да бъдат крайно укорими. Освен наказателната отговорност, която и той, и всеки един извършител на подобно деяние ще носи, всички останали хора трябва да разберат, че едно такова поведение ги води към един фатален край. Било за друг участник в движението, било за самия него. Едно такова грубо нарушение веднъж би могло да се размине, втори път би могло да бъде наказан този участник, но най-лошото винаги може да се случи още от първия път, т.е. да се стигне до происшествие с фатални последици. Не мисля, че и съдбата на виновния водач ще бъде от тук нататък по-лека. За съжаление, това се е случило и пак повтарям единствено и само, защото изключително много са пренебрегнати много изисквания като участник в движението на този водач. Още някой на телефона. Здравейте! Здравейте! В ефир ли съм? Да, заповядайте. Аз съм майка на две деца. Безкрайно съм възмутена от случилото си днес. Искам да кажа две неща. Това, че родителите трябва да учат децата си на правилата за движение по пътищата е ясно и трябва да е ясно на всички родители. Всички родители да вършим тези свои задължения към нашите деца. И второто нещо, което искам е да кажа, е по-скоро да задам един въпрос, е до кога ще търпим убийците на нашите деца по пътищата? Ето това е големият въпрос поред мен. Благодаря ви. И ние благодарим за обаждането. Може би това е наистина един въпрос, който често остава без отговор. Достатъчни ли са санкциите и какво се случва с нарушителите и убийци на пътищата? Да, това са въпроси, които те първа ще продължат да търсят своите отговори. Сега към обещаната пресконференция на Славия. Старши треньор Иван Колев дава пресконференцията началото в този час. Включваме се на живо от стадион Славия. Можни треньорски посоки да поработиме. На първо време това, което мога да кажа, че съм много, много приятно изненадан от трудолюбието на играчите, от сериозността, с която подходиха към тренировъчния процес. Притесняваме това, че сме силно затруднени от липсата на тези четири основни футболисти, които очевидно са като стълбове в нашия отбор. То реално като погледнеш почти цялата тая да, отсъстват. Това са много силни футболисти и опитвахме се да търсим някаква компенсация за тяхното отсъствие, но доколко ще се получи, ще видим в неделя. А относно настроението, абсолютно нормално. Отиваме, за да играем един матч, да се бориме за добър резултат на стадиона Спарух. Втората част на въпроса беше хубава. Доскоро бяхте в Левски. Какво най-много би ви помогнало, за да имате успех сега, знаеки слабостите там? Не, слабостите. Вижте, това, което успях да видя през месеците, с които работихме. Всъщност аз не съм работил близо до Гонзо, примерно, за да знам всичко какво става в мъжкия отбор. Това е абсурдно. Работихме близо с Боримиров, но сме се срещали и виждали с Гонзо. Това, което виждаме, е, че и двамата работят изключително сериозно, изключително амбициозно, с цел да променят състоянието на отбора.
Така че за тези две седмици може нещата да са се променили още повече. И аз мога да кажа само, че трябва да се уважава техния труд и това, което правят. И това се опитвам да внуша и на играчите, че матча в неделя вероятно ще бъде срещу малко по-различен Левски, отколкото са го видяли в досегашните матчове. Това е Канал 3. Кои са проблемите в Левски, ми кажете веднага, след това шанса да разбира. Това вчера, което ние почитаме всичко. Друг няма ли нищо? Давайте, помагайте, че. Това е част от футбола. Та затова всеки отбор има по 25-6-7 футболисти. За съжаление или за радост, или да знам как да нарека, има някои, които в определен момент от развитието на отбора са просто незаменими и трудно им се намират заместници. Но се надяваме тези, които ще ги заменят, наистина се представят достойно. Психологически успяхте ли да имате отбора, който е в доста сериозна криза от към резултати? Пак казвам, това ще се види на матча в неделя. Ние това, което мислиме, че трябваше да се направи в тая насока, се опитахме да го направим. Но крайният резултат, знаете, че в крайна край сте опосредствен. Ние нямаме... Трябва да се види матча, за да се види как се е променил отбора в това отношение. Въпроси към Коля. Слава Левски, заповядайте. Четах една изграда на вашия президент Станислав Стефанов, който има цяло близки връзки между Тасов и Бутон. Разговаряйте се на тази тема с президента, имате ли вие някакви притеснения от съдийството? Не. Не сме разговаряли, искам да кажа. Честно казано, не сме и да си помисля, че трябва да имаме притеснения от съдийството. Българския футбол... Ако има претенции за Европа и света, той съдийството трябва да е такова, така че очакванията са ми за едно абсолютно обективно съдийство. Само подобен спад въпрос при официалното представяне за това как искате да изглежда Славия. Аз съм такива разбира се, тогава още не се бяхте запознали на степен и с качество на имате. Дали това ще се получи в неделя или не е друго въпрос, как наистина искате да изглежда чисто футболно Славия? Първо, Славия искам да има своя философия за водене на играта, за конкретно отношение към всяка една ситуация в защита и в атака. Да имаме... Да имаме собствена физиономия с... Така, което дори деца казва да се загуби матча, да се загуби с достоинство, да се загуби след като е показал отбора тази физиономия, този вид, който се иска. И това беше всъщност първото, което започнахме като работа с играчите, да изясниме кои са те критерии, кои са те изисквания към тях, за да имаме наистина собствена физиономия. Защото аз видях в мачовете, които играхме, които са играни до този момент, видях Славия в много лица. И това е нещото, което така не ми хареса много. Славия би трябвало да има едно лице, което да показва навсякъде по един и същи начин. Общо казано, разбира се. Подробностите вече са твърде много, за да ги разискваме. Има направо столетна традиция в мачовете Славия-Левски, а последната е може би свързана с това, че отбора на Славия преди две години доста ядоса Левски в един последен матч. Такова нещо отразява ли се сега подготовката преди един такъв конкретен побой или това нещо няма значение? Левски си е отживи играч, който са е тук. Ние си говорим за това, а вие в лагера на даден отбор гледате просто мач за мач, както обичате да казвате. Ами така е, мач за мач, наистина, защото предполагам, че почти всички са други играчи, така че те не са наясно с тази история. Даже вратаря няма да бъде.
Освен това, каквото и когато да се е случило, то е минало, важно е предстоящото. Така че вниманието е насочено към този мач, без някакви така психологически обвързаности с миналите събития. Това, че все пак има някаква традиция в сегашните играчи на Славия, какво е говориш този мач, Левски? Дали игра срещу Левски или срещу Локомотив Дряново, едно и също ли е за теб? Това трудно ми е сега да го кажа след толкова кратък престой. За мен е много важно играчите да се отнасят с нужния респект и уважение към противниците, за да знаят как да подходят към тях. Нито един от играчите в този отбор не е играл срещу Левски. Така се случва. От Славия. От Славия, да. От Славия не е играл срещу Левски. Тя си чисто ново е. Заповядай, Дари. Питам новите футболисти, които тренират с клуба, да ти ми обвързани с договори, с повезната към Славия. Наблюдавахме ги, това и вероятно днес, невероятно, днес ще така по-внимателно ще получим и резултати от изследванията функционалните, които направиха и вероятно днес ще решаваме за повечето от тях. Бетя. Станислав Генчев и Фонсека, колко време ще отстъпва още? Има ли някакво ясно? Това са всичките контузии. Информацията за Станислав е два месеца. Фонсека трябва да започне така, вероятно следващата седмица леко бягане, но и то е под въпрос. За Стефан е ясна картинката. Много е тежка ситуацията там. Да, доста назад. Гошо също е сериозно положението. Ще трябва да се изчака до понеделник, за да се види каква ще е реакцията на крака от инжекция, която му е поставена. Така че ми е трудно да кажа. Но става въпрос за сериозни периоди. Най-вероятно първи етап без тези играчи. Най-вероятно. Да. Други въпроси към Иван Колев. Срогът това плечно. Нещо, което не е свързано с съвсем с матча, ако колегите са. Това скоро интензивно работихте с млади хора, със сигурност и с бъдещето на футбола, най-общо казвам. Защо ни бият така, както Дания ни би, защо сме толкова назад по принцип навсякъде, а като че ли сме още по-назад при по-младите? Едно европейско първенство имаше наскоро, там ни разбиха без да ни караме гол. Тактически сме адски зле, сега ни вкарват 7 гола. Вашето мнение. До 12-13, може би 14 годишна възраст, общо взето сме на едно ниво с останалите. Но там нататък разликата става наистина много сериозна. По няколко причини. А случи се така, че бях в Ливърпул. И видях неща, за които тук просто не може да мечтаеме. Нали? Играчите от тяхната школа, примерно само казвам, преди тренировка пристигат, хранят се, нали? по специално меню, независимо от това на колко години са. За всеки отбор има съответното меню, за много от играчите има конкретни добавки. И така нататък. След това излизат, тренират на една база, на която има 14 тревисти терена. Фантастични. И два изкуствени също. Това е само за академията. Мъжки отбор на Ливърпул има друга база. Свършва тренировката, отново се нахранват и се прибират. Не говоря за уредите и пособията, които използват. Също така е доста по-различен и подходен. Разбира се, трябва да кажем, че Ливърпул не е най-добър пример за това какво произвежда школата, защото те за последните 10 години са дали 2 или 3 футболисти само в първи отбор, но те пък са от световна величина. Нали, Джерард, там Стърич, Карахар и още един беше.
Но и там изискванията са изключително високи. Вие знаете Ливърпул, световен клуб. Но това, казвам като условия, го има в може би едно 70 на 100 от отборите и клубовете в Англия, в Германия, изобщо в големите клуби. Отстъпваме много сериозно по отношение на прилаганите критерии към младите футболисти. Ние се задоволяваме с 3-4-5 само да покриват нашите момчета и мислим, че те са страхотни. Спират я, подават я и това е достатъчно. Хората отдавна обръщат внимание, особено в по-горните възрасти, на много други неща. И не изоставаме сериозно. Тази връзка, какво ги чака Лудогорец в Ливърпул? Какво може да ги оплаши? Вашите очаквания за един такъв матч? Нямам... Нямам никакви погледи, никакъв поглед върху мъжки отбор на Ливърпул, така че абсурд да кажа. Просто и аз гледам като вас мачовете на Ливърпул. Какво ги чака Лудогорец не знам, но искрено и от сърце желая на Лудогорец да успее в Шампионската лига, защото престижа си е престиж. И колкото и чужденци да играят в Лудогорец, клуба се води български. Край на краищата и нали пишат Лудогорец България. Така че на тази тема смятам, че не е необходимо даже да коментирам. Въпроси други към Колев. Аз ви благодаря. И аз благодаря. Ще се видим с вас на стадиона, но знаете, че той е закрутил. От стадион Славия на живо ви показахме пресконференцията на Иван Колев, старши треньора на футболен клуб Славия. Следованото издание на Студио 3 днес започва в 15. Какво да очаквате там? Кои са любопитните културни събития на седмицата? Селекцията ни за кино, музика и театър ще представи в клуб Арт Ивелина Кунчева. Канал 3 продължава да излъчва най-зрелищния футбол в България, мачовете от две групите. Какво ще гледаме през уикенда? Пак отговор идва след 15. За непознатите лечебни възможности на енерготерапията и за мощните оздравителни процеси на човешкия организъм, как алтернативната медицина се грижи за тялото и духа, отговор идва след 16. За културата на здравословното хранене или как менюто на децата ни се организира в една цветна кутия. Какво означава лънчбокс? Отговора очаквайте в следобедното издание на Студио 3. Между другото, въпросните лънчбоксове изглеждат доста симпатични, ще ги видите. Кога празнуват програмистите и защо денят е специален за успехите и провокациите на българската IT индустрия? Едно интервю на репортера ни Десислава Жеблянова. Млада, талантлива, известна Йоана Драгнева и всичко, което тя е изпяла, превърнало се в хит. За него подробности очаквайте в Студио 3 следобедното издание. Беше част от Евровизия 2008, ако не се сещате коя Йоана, казвам ви, тя представяше България тогава. Толкова от мен. В 15 започва следобедното издание на Студио 3, а ние ще се видим отново в понеделник. Желая ви хубави събота и неделя.